Витилиго. Моят резултат с продуктите на Вертера. Много хора смятат, че витилигото няма лечение. Аз съм жена с много здравословни проблеми и витилиго. На 8 декември 2018 година започнах да приемам базов гел на Вертера. През януари добавих Миракъл, а на 25 март 2019 година имах поредния преглед при дерматолог. Прегледът продължи повече от обичайното, а лекарът ме попита: какво приемаш? Отвърнах честно: това, което сте ми изписали. Лекарът, след като огледа кожата ми каза, че при хора с този проблем има само два изхода – всичко или нищо. А при мен вече имаше видима пигментация по проблемните зони. Признах му, че приемам лечебна храна от ламинария. Той ме погледна с уважение и ми каза: ако можеш да си го позволиш, никога не спирай. През юни добавих Sensation, а през август съпругът ми каза: Стеф, ти нямаш петна по гърба. Усмихнах се, мислейки, че се шегува, но когато погледнах ръката и деколтето си, петната наистина бяха изчезнали. Аз започнах да приемам ламинария за съвсем различен здравословен проблем, а този резултат се появи като подарък. Благодарна съм на съдбата, че ме срещна с правилните хора в правилното време. Днес се чувствам истински щастлива и уверена в здравето си. Искам да попитам всички скептици: колко струва здравето ви? Колко струва щастието ви? Как се грижите за тялото си? Вертера работи на клетъчно ниво, давайки шанс на тялото да се възстанови. Дайте му време и шанс. Резултатите могат да бъдат невероятни, точно както стана и при нас. Не чакайте, започнете днес да се грижите за себе си и дайте шанс на тялото си да се възстанови. Пробвайте продуктите на Вертера и вижте резултатите с очите си. Разгледайте страницата ни Велико Търново по пътя към здраве, дълголетие и изобилие.